Идваме към пленарната зала. Виктория Василева говори от трибуната. Първото изказване на представител на Има такъв народ в днешния пленарен ден. Не се срамуват българските граждани от нас. Днес приключва времето за лозунги, заклинания и празни обещания. От днес започват делата, по които ще бъдем оценявани от българските граждани. Пожелаваме успех на министрите. И това, в което бих могла да уверя и нашите коалиционни партньори, че ние ще бъдем последователни, лоялни и коректни партньори, но ще продължим да бъдем истински, шарени, понякога може би по-остри, да не спестяваме и добрите, и лошите новини за правителството. Защото истинското партньорство трябва да се гради върху принципи, каквито смятам, че сме заложили в подписаното споразумение и че всички ние заедно ще спазваме. Пожелавам успех на новите министри. Ние ще ги подкрепяме в рамките на парламентарното мнозинство, стъпвайки единствено и само на ясни принципи, на честност и на последователност. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, госпожо Василева. За реплика? Няма реплики. Сега е народният представител Тома Биков за изказване. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа. Едно от позитивните изказвания тук беше на госпожа Симеонова, която каза, че господин Петков е млад, така че и аз като негов набор мога да се причисля към тая група на младите. За разлика от повечето от тях, обаче аз младост не помня. Да, говорим си с нашите събеседници. В крайна сметка, след всичко, което чухме и казахме днес, това правителство ще има ли 100 дни? Ами аз мисля, че няма да има 100 дни, защото въпреки заявките на някои... Въпреки заявките на някои от политиците, от опозицията, ние видяхме днес едни агресивни изказвания от страна на ГЕРБ, които се опитват да развият няколко опорки, така по-задълбочено, които циркулират от тяхно име в публичното пространство напоследък. Едва ли не, че има пети играч в правителството в лицето на президента Радев, което, разбира се, не е вярно. Не е ли? Ами не е вярно, да. Защо? Как се доказва? Защо, разбира се? Ами защото това, че някой от министър-председателят, министърът на финансите и още двама министри са доказали се успешни служебни министри, назначени от президента в една ситуация, която отговаря напълно в рамките на Конституцията, в никакъв случай не значи, че президентът участва под някаква форма в това правителство. Президентът ще бъде, според мен, активен участник в диалога с това правителство. А президентът и гражданското общество ще бъдат коректив, ако се наложи на това правителство. Те са го доказали. Те го доказаха, че могат да го правят от лятото на 2020 година насам. Но няма нито президентско участие в правителството, нито някаква полупрезидентска република, както говори един от политиците от Възраждане, което показва цялостно непознаване на българския конституционен модел и полупрезидентските режими, там където те функционират. Ще има атаки. Бойко Рашков ще бъде, разбира се, атакуван. Той е любима тема за ГЕРБ, но пък хората, които си вършат работа, трябва да могат да понасят и атаки. Всъщност, аз чух тези дни ГЕРБ да казват и нещо повече от това. Деница Сачева, мисля, че говореше за това, че в правителството тя вижда освен партийна, милиционерска тире президентска, така я нарече тя квота, и корпоративна. Сега това е 100% само опозиционната риторика на ГЕРБ, каквато ще виждаме. Или все пак трябва да, извън... трябва да кажа публиката да внимава в картинката? Извън
тази опозиционна риторика. Разбира се, те са длъжни и трябва да се защитават и да говорят по този начин. Няма особена изненада. Но аз съм по-скоро на мнението и по-скоро на противоположното мнение за това, че президента, сега не бих употребила точно думата договорка, но да кажем, че са се разбрали. Защото и Бойко Рашков, и останалите министри, които са от служебния кабинет, Стефан Янев, който ще стане министър на отбраната. Това не са лица, които Кирил Петков каза, те са страхотни, сега ще ги направим или ще ги оставим тук да продължат тази си роля. И Кирил Петков, Продължаваме промяната, и Румен Радев печелиха един от друг. Продължаваме промяната спечели и поради други причини, разбира се, това, че хората вече очакваха правителство, искат да се измете ГЕРБ, казват, ние ще гласуваме за тези, които ще направят. Някакси те вдъхнаха на надежда на българското общество, че ще има правителство. И това преля част от гласовете, но част от гласовете, това се засичаше много ясно в екзит пола. Тези, които гласуваха за Румен Радев, гласуваха и за Продължаваме промяната. Това означава ли нещо? В усещането на хората, в проучване, което се правим, в усещането на хората, това се възприема в някаква степен и за президентска, за президентска партия. Разбира се, нито моето може да се докаже, нито това на Иво може да се... Президентска партия няма, защото няма да се докаже, нито организационна, нито едно от двете връзка, ама не са съпоставими двете твърдения. Не, абсолютно съпоставими са, защото не може да се твърди, че той няма, защото ти не си присъствал на такива разговори, нито аз съм присъствал. Това са две различни хипотези. Ама аз гледам официалните факти. Виждайки другите лица, които Продължаваме промяната, лансират като хора, които ще водят политиките, които те водят, са съвсем различни от тези, които са Бойко Рашков и Стефан Янев и така нататък. Нали? Това са две съвсем различни визии. Да, защото Бойко Рашков е министър на вътрешните работи, пък другите са министри на съвсем различни ресори. Те няма как и да се пресичат тия политики. Това много скоро ще лъсне и ще се види, нали? Но аз съм абсолютно на противоположното мнение в това отношение. Значи, дълго време, преди от летните протести на 2020 година, критиците на Румен Радев и критиците на силите на така на протестните партии, на след това партиите на промяната, както, нали, ги наричат медиите и ние анализаторите, развиваха тезата, опорката за президентската република. Нали, абсолютно нищо конкретно няма черно на бяло, но просто понеже един политик има голям авторитет, безспорен държавник, то успя с поведението си да консолидира голяма част от анти-ГЕРБ вота и започнаха такива абсолютно недоказуеми в политологичен, социологически и какъвто и друг план твърдение. Очевидно сега това ще бъде част от сценария за атака на това правителство. Тази теория обаче беше пълна сякаш с по-различно съдържание, че парламентарната демокрация едва ли не се изчерпала, защото в N на брой парламента поред не може да се формира работещо правителство. В този смисъл този кос няма ли да отпадне сега след 15 минути или половин час, когато вече имаме избран кабинет? Аз си мисля, че това е или ще е дъвка, тема, или? Поне за дали Румен Радев е намесен или не. Видимо, независимо какво е зад кулисите, те комуникират добре. Видимо, има обмен на хора, има обмен на идеи, има влияние двустранно. Не мисля, че това е най-важната тема в момента, какво казва ГЕРБ точно по това. Много по-важно е какво казват самите хора, които се готвят да управляват от този момент нататък. И поне проблема е, че те не го казват достатъчно силно и с голяма яснота всъщност какво предстои като стъпки, които да са достатъчно конкретни, за да застанат като една пирамида управленска за това, което те смятат да постигнат. И всъщност, гледайки технократски, а не гледна точка на политолозите, не виждам достатъчно основание за реализация на това, което те претендират, че ще направят. Кажете ми, вече във вашата сфера по-тясно е това. Връщам се към въпроса с тезата «много се краде». Колко ще се окаже, че ще се върне като ресурс, който е откраднат? Това се питам. Дали е по-скоро лозунг и е преекспонирано или действително е чувствителен дял
от парите, които могат да стигат до обществото, а не в корупцията, да се губят. И другото е, теглим ли наистина заеми като гламави, които не се знае как ще върнем и на каква цена, или това е опорна точка на опонентите само на Продължаваме промяната и на служебното правителство? Значи има много аспекти в този случай, че се краде последните години, т.е. последните 10 години много се краде. Какво значи това? Има трансформация, ми много. Да кажем, ако преди беше нещо, което, не знам дали да използвам този израз, нормално, дотолкова доколкото съществува в целия Европейски съюз. Т.е. ако приемем, че нивата и взаимоотношенията, които съществуват в Европа, са нормални, дотолкова доколкото това нещо... Да кажем, от времето на финикийците корупцията съществува. Тоест, финикийците, откакто се измисли парите, всички борят корупцията. Дискусията, обаче, запомнете си мисълта, господин Дацов, извинявайте, че ви прекъсвам, защото дискусията приключва и най-вероятно какво вървим към гласуване или Томислав Дончев тръгва последно изказване, фалшива тревога, извинявам се на всички. Корупцията е нормалната европейска, по колко да можем. Под една ли друга форма, корупцията съществува. Даже бащата на Александър Велики, Филип Македонски, беше казал, че няма крепостна стена, която да не може да бъде прескочена от магаре, натоварено с две десаги жълтици. Явно някои неща в обществото, без да ги оправдаваме, те си се коренят. Но първо не са 8 милиарда, защото трудно могат да се съберат 8 милиарда и изведнъж да се появят в бюджета като стойност. Приблизително това, което най-много се краде се от капиталовите разходи, които са приблизително около 4 милиарда, 4 милиарда и половина от до 5 тях? Милиарда на година. От тях се крадат някакви проценти. От 4 не, не знае точно. Сигурно има процентка. Видимо, ако приложим това, което се вижда от магистралите, скандалите последните, качеството на пътищата, краде се в зависимост от отделните неща, без да се ангажирам, така, наоколо правя тази оценка, с всичките застраховки, от 5 до 40% от отделните проекти. До 40%? Да. А пък да кажем, че в областта, ако погледнете на всичките тези, които са меки мерки и областта на науката, всъщност там се краде пък най-много. Всички тези мерки, които са свързани с нещо, което не може да го пипне, защото твърдите мерки, асфалт, водопровод и така нататък, може да бъдат изровени, тръбите съществуват, там е до определен процент. Но това, което общо взето ще бъде много интересно и ще бъде голямото предизвикателство след 4 години, е именно този иновацията, защото как мериш иновацията? Например, 4 милиарда, 12 милиарда за да хвърлиш, за да, нали, в момента се закачам и правя шега, за да хвърлиш 12 милиарда, колко ще бъде ресурса в под Министерството за растеж и иновации, за да изкараш един еднорог, който да прави продажба от 1 милиард, е според мен много голяма цена. Но това е и предизвикателството в момента. Няма как всички тези пари, дори да се прекрити цялата тази корупция, която съществува на много нива, това нещо да даде огромен тласък на публичните финанси. Факт е, че нивото на тези разходи ще се запазят. Надявам се ефективността и качеството на разходите да се промени. Но това трябва да стане с въвеждането на процедури, на нови модели, така че да има действително паритет на силите и по волята на един човек нещо това да не става толкова лесно. Но корупцията няма само това измерение, нали, финансовото. Цената, която плащаме на корупцията, са и жертвите на пътя. Цената е и, ако щете, и ниската избирателна активност, тогава, когато отвратените казват, не, аз няма да го, не виждам, защо да го правя. Корупцията има и друго измерение, данъчно измерение. Виж сега, в България, нали, и новите управляващи, най-вече Продължаваме промяната, които имат едно такова неолиберално мислене, Те хвалят България като място, което може да стане оазис благодарение на ниските данъци. Нали, в разрез с всички абсолютно нормални тенденции в европейски страни, управлявани било то от леви, от десни или центристски правителства. Но в България този, който получава много пари, плаща малко данъци, има пари да корумпира. Освен, че имаме, нали, голямо данъчно неравенство, макар че имаме единна ставка от 10%, страшно много пари остават у хората
които имат високи доходи, било то лични, било то корпоративни, и плащат малко данъци в хазната и остават много пари за фондове, тайни, сиви и т.н. за корумпиране. Това е моя гледна точка. Тук прави впечатление, че не стана въпрос за данъчна реформа в това коалиционно споразумение, а уж имаме една лява политическа сила. Аз не казвам, че сега има шанс да се направи така реформа, но то нямаше въобще и разговор за такава данъчна реформа. Това, което знаем със сигурност, е, че искат да събират данъците до стотинка. Добре, това е друго, това е данъчната дисциплина. Аз говоря за данъчният модел. Да сте чули госпожа Нинова да говори нещо за прогресивно подоходно облагане, което е интегрална част от... Което е в ДНК-то на всяка една социалистическа и социал-демократическа партия от новите прогресивни сили в Европа. Не сте чули. Да сте чули за повишаване на корпоративните данъци, за да могат и корпорациите да допренесат за общественото развитие в тези модели на кризи. Не сте чули. Разбрахме тезите ви. Да, дори за минимално необлагаем минимум, според мен, спря да се говори напоследък. Да прекъснем за кратко, за да излезем след това, може би, на гласуването точно, дългоочакваното. И след това само ще кажа, че нали, тези теми би трябвало...